жива и здрава, Господ здраве от тия дни. На колко години е дъщерята? На 16, Марианка се казва. Работи ли, учи ли? Учи, разбира се, но ние не я пускаме редовно, защото тя чува се, На училище? Те е с прелепти. Моля? С прелепти се препада. Епилепсия? Да. И от Врачанския край съм на работа, съм да ти кажа, плащам наем. Лекарства за нея. Моите и тя не е добре с бъбрици, си не работи никъде, че е болната. А къде живеете? Тук съм на Банишор. И тук живеете всички заедно? Всички, защото в Рома няма работа, няма нищо там. Гладуваме, както. Къде работиш? Къде В работиш? Симеоново съм. Симеоново? Да, охрана. Пазач съм на строителен обект. Аха, и когато не си на работа? До вечера съм нощна, да ти кажа. Да. Стига Помагате ли? човека се, къде И се хората? сменява. Майка ми почина, баща ми почина, брат ми Митко, 67 навори, той миналата година почина от инсулт, удар.